Скъпи приятели, ние ви представяме рецепти за готвене без алергени, заедно с двама знаещи, образовани специалисти. Доктор Мария Пенева, технолог в Дафлор, доктор по медицина, с дисертация на тема менеджмент на безопасността на храните и обучение на обществото за информиран избор. И доктор Даниела Петрова, управител на Дафлор и основател на производството на първите в света пробиотици Lactobacillus bulgaricus от воден произход. Доктор по медицина, клиничен токсиколог. Здравейте отново с рубриката Интелект в кухнята. Днес ще ви приготвим едни сурови, бързи, лесни и здравословни бомбони кокоски. Но преди това вижте информацията за лактера. След малко ще ви приготвим и ни уникални бомбони от кокосово масло, кокосови стърготини и малко рожков. Кокоса е така твърде екзотичен плод, който навлезе в нашето ежедневие, тъй като сега лесно се пътува, лесно се внасят тези плодове и зеленчуци. Той е изключително употребяван в Южна Америка за ежедневна консумация. Кокосовото масло е изключително полезно за организма, тъй като не образува, не вреди на липидния ни баланс. И точно за хора, които обичат кокос, които са вегани, вегетарианци, които постят, които спазват определени религиозни диети, като първе диетата в юдаизма, е подходящ този сравнително нов наш продукт, Lactera Vegan, където уникалният щам от воден происход Lactobacillus bulgaricus DWT1 е размножен на среда от грахов протеин, кокос и пектин. В този продукт не съдържа никакви алергени и е изключително подходящ за хора, които пазят някаква диета или не употребяват млечни продукти поради различни причини. Взимайте същата доза, както при другите продукти Lactera Nature и Allergy Free. Когато имате проблем, 4 лъжички сутрин, когато нямате проблем, една лъжичка ви е достатъчна, за да сте здрави и в добро настроение. Съветвам ви да поставите бомбоните на хартия за печене. Ако ги поставите директно върху чинията и ги сложите след това в хладилника да стигнат, няма да може да ги отлепите от чинията. Част от бомбона ще остане от чинията. Че героя в тези бомбони е рожкова, който идеално замества какаото. Сега знам, че какаото не е алерген,
според европейското законодателство, регламент 1169 приложение 2, но моя клиничен опит в областта на токсикологията и алергологията показва, че много хора, включително и малки деца, когато започнат да консумират шоколад, проявяват алергия към какао. Въпреки че какаото не е включено в този списък на официалните алергени на Европейския съюз за сега. Ще видим по-нататък. Докато влезе какаото по нашите географски ширини, то е било изцяло заместено от рошков. Рошкова се гледала в средиземноморските региони, в Испания, Италия, Гърция, България се е гледал рошков. Това е многолистен храст, многогодишен. И рошкова прилича на шушулки от зелен боб. Само че са кафяви шушулките, дори от шушулките на рошкова се правят музикални инструменти. Вътре на едни бобчета изпича се и след това се смила и се получава рошковото брашно, което много, има много подобни полезни ефекти на ядките. Т.е. много е богат на витамини от група B, B1, B6, B12 и е богат на минерали и микроелементи, калий, магнезий, хром, които са изключително важни за нашия минерален баланс и хормонално производство в нашия организъм. Кокоса, ние познаваме кокоса като плод, но от него се произвеждат много продукти. Кокосово брашно, кокосово мляко, кокосово масло, които също имат много предимства. Може да кажем още за рошковия, че много родители избягват консумацията на шоколад, на какао заради превъзбуждането на децата, загубата на внимание, тази хиперактивност, трудно заспиване. И докато росковия няма такива ефекти и може да бъде заменен в десерти, така че вкусово да наподобява десертите с шоколад, но да не превъзбужда така организма. Да са по-здравословни. Разбира се. Значи, когато избираме рошков, вие ще видите, когато е пресен, хубав продукта, брашното е много тъмно. Десерта става с цвета на черен шоколад. Зависимост, разбира се, от вложеното количество. Когато брашното е поустаряло, не може да добие този хубав наситен цвят. След 4 години неуморна работа и пълна отдаденост, екипът на Лактера с гордост представя Лактера Веган. Революционна линия пробиотици, създадена от първия в света щам Lactobacillus bulgaricus DWT1 с воден произход. Нежността на кокосовото мляко, силата на граховия протеин и пектина като пребиотик – това е изключителната, изцяло растителна среда, върху която са размножени Lactobacillus bulgaricus DWT1. Перфектна храна за вегетарианци, вегани и всички хора с непоносимост към животинско мляко. Сбогувайте се с притесненията, защото Lactera Vegan променя правилата на играта, тъй като е без алергени. Повечето вегански продукти съдържат ядки или соя, в Lactera Vegan няма и следа от тях. Независимо дали очаквате дете, дали сте родител или все още сте невръстен гражданин на нашата планета, Lactera Vegan е вашият съюзник. Създаден без животинско мляко, пробиотичният продукт е безопасен за всички възрасти и осигурява здрави черва за цялото ви семейство. Lactera Vegan съчетава изключителните ползи на щама Lactobacillus bulgaricus DWT1 с воден произход, като подкрепя имунната система и стомашно-чревния тракт дори при хора с алергия към животински млека. Благодарение на Lactera Vegan, хора на вегетарианска и веганска диета, както и тези, които спазват строг пост, вече имат възможност да подобрят здравето си.